Здравейте, сега ще ви демонстрирам как точно изпраща имейли Smart Spy софтуерът от вашия телефон Nokia. Влизаме в програмата чрез стандартната парола 6 петици и проверяваме кой имейл сме задали. В случая то е info@smartspy.bg и правим тестов разговор от телефона. Включваме софтговорителя. Ало, Smart Spy, добър ден. Това е тест разговор. До чуване. Това беше разговорът, който направихме. И сега телефонът ще го изпрати на имейла, който сме посочили. В случая info@smartspy.bg. Изчакваме няколко минути, докато самия телефон изпрати файла и го получим на имейла. Проверяваме дали имаме нови съобщения и ето новият имейл от Smart Spy, от web акаунтът, който съдържа данни за самия разговор, колко часа е направен и самия запис, който може да го прослушаме. Ало, Smart Spy, добър ден. Това е тест разговор. До чуване. Така функционира софтуерът Smart Spy Pro от сайт smartspy.bg. Благодаря.